За да предложи необходимата за свръхчувствителната кожа максимална сигурност, дерматологични лаборатории АВЕН дават едно ново начало в дермокозметиката. Стерилната дермокозметика – единствената, която позволява избягване влагането на консерванти. Специално за да създадем тази нова гама, която днес ще видите и ще се запознаете, ни отне близо 14 години. Около 8 години мечтата на господин Пиер Фабре беше да създаде продукт без консерванти. Единствената гаранция за 0% консерванти, 0% парабени, 0% ароматизатори. Една козметика, стерилна още от създаването си, стерилна през целия период на употреба. Предполагам, че голяма част от вас са се запознали с това какво представлява тази нова опаковка. Система за липокътната формула, в която по време на ползването продуктът остава без контакт с кислорода и абсолютно стерилен. След парфюмите, следващите алергенти, отговорни за алергични реакции към козметиката, това са консервантите. Консервантите са много и разнообразни, но нека кажа с два думи защо се добавят консерванти. На първо място, защото при процеса на производство, освен ако не е абсолютно стерилен, ако не е намерено начин да се спре достъпа на всичко до даденият продукт, на практика има по време на процеса на производство замърсяване на козметичния продукт. 0% консерванти, най-накрая реалност.